Защо се четеш тази Библия? Пише в нея. Ами в нея пише за най-великия цар. Слушайте сега. 2 литки 5 хляба Господ умножи, множество голямо, с тях той нагости, гладните нахрани и ги напои, болните докосна и ги изцели. Гърбена старица той освободи, жено ти си здрава, свободна си. Жената се изправи, Господа прослави, радост осия душата ти. Божият Син призна мира, Божият Христос, цар на вечността, Божието Агне, спасител на света, царят на царете, победил смъртта. Божият Син призна мира, Божият Христос, цар на вечността, Божието Агне, спасител на света, царят на царете, победил смъртта. Вятърът бушува, морето се вълнува, той ходи по водата, вълните укротява, бурята утихва, всичко покорява, той е мощен Бог. Мъничко момиче, смъртта го покуси, той извика силно: момиче, ти стани! Пътувах аз през пъти без посока, живеех страх, тъга и самота, и питах се, това ли е живота? Защо край мене само суета? Но ти дойде и пътят ми показа, разказа ми за чудната страна. Помолих се да бъде твоята воля, подадай ми и своята ръка. Знам, че има път, знам, че има път към светлите, и по този път с Исуса ще вървя. Знам, че има път, знам, че има път към светлите, и по този път ще стигна у дома. Сърцето ми докосне твоето слово, сълзите ми с ръката си изтри. Помолих се да бъде твоята воля, отвори ти небесните врати. Знам, че има път, знам, че има път към светлите, и по този път с Исуса ще вървя. Знам, че има път, знам, че има път към светлите, и по този път ще стигна.